А онзи ден и съседа ни наводни, всичко вкъщи отиде на кино. За да не отиде всичко на кино, има решение. За страховка за дома от SDI, само за 54,99 на година, с покритие от 100 000 лева. За кражба, пожар, наводнение от съседи, земетресение и други. А сега и с възможност за застраховка на велосипеди. Защити дома си. Виж повече на SDI.BG. SDI. Помага ти и за дома. Заслужава си да опиташ нашите Shell кафе напитки. Приготвени най-качествените кафе за нас на висок клас кафе машини. Особено сега, когато всяка чаша може да ти донесе късмет. Вземи чаша Shell кафе с късмет и разбери веднага дали печелиш една от нашите награди. Заслужава си да опиташ. Научи повече на shell.bg. Shell. Cool. Искате на бора ли сме вече? Не, Ломба. Мисля да се очакват всеки ден от 22-то. Не, Ломба. При нас случват интересни неща. Не, Ломба. Лека тракия. Серия матраци Симеонов. Хотелско обзавеждане. Вижте цените на matracisimeonov.com. Yeah.
I'm